Здравейте, мили брати и сестри! Бъдете благословени през 2021. Нека винаги да бъдете изпълнени с Святия Дух. Ново вино в нови мехове да бъдем. Бъдете благословени. Днес искам да споделя 2 стиха, които много ме докоснаха. И те са следните. Да нахраним и облечем голите. Да нахраним хората с живата духовната храна. Бог казва ни да нахраниме гладните с тази земна храна. Ако имаме да даваме, то е добре. Но по-важно е да нахраниме хората с този хляб, който никак няма да огладнеят. И с тази вода, която никак няма да ожаднеят. Нека, мили брати и сестри, да облечеме народа с Бог да ги облече чрез нас с мантията на праведността. И тези 2 стиха много ме насърчиха да нахраним хората с жива духовна храна, защото Бог ни е заръчал, че ще трябва да благовестваме на цялата земя по този начин. Ние храниме и обличаме хората с мантията на праведността. Когато хората са в света, те са голи в духа и боси. И искам да кажа за дарбите, които са ни дадени. И дарбите, които са ни дадени, са не само за църквата, но и за света. Тази дарба, когато се ползва само в света, т.е. само в църквата, прощавайте, в църквата, те биват скривани от света. Пример с Савел. Савел, който ослепя. И Бог изпрати Анания да положи ръце, за да бъде изцелен. И в духа, значи, че Бог чрез Анания облече Савел с мантията на праведността и с обущата на благовестието. Бог ни дава още един пример с Никодим, че роденото от дух е дух. Тук Бог ни говори да кръщаваме в Отца, Сина и Светия Дух. И Бог ги облича с мантията на праведността. Много често Бог ни дава таланти и ние трябва да ги разработиме, да ги удвоим. Нека да видим Словото какво казва за тези таланти в Матей 24. Защото, както когато човек при тръгването си за чужбина свиква своите слуги и им предаде имането си, на един даде 5 таланта, на друг 2, на друг 1, всеки според способността му, и тръгна веднага. Този, който получи 5 таланта, отиде и търгува с тях и спечели още 5 таланта. Също и този, който получи 2, спечели още 2. А този, който получи 1, отиде, разкопа в земята и скри парите на господаря си. След дълго време идва господарят на тези слуги и поисква им сметка. И когато се приближи този, който бе получил 5 таланта, донесе още 5 таланта и рече на господарю, ти ми даде 5 таланта, ето спечелих още 5. Господарят му рече, хубаво, добри и верни слуго, в малкото си бил верен, над много ще те поставя, влез в радостта на господаря си. Приближи се и този, който бе получил 2 таланта и рече, господарю, ти ми предаде 2 таланта, ето спечелих още 2 таланта. Господарят му рече, хубаво, добри и верни слуго, в малкото си бил верен, над много ще те поставя, влез в радостта на господаря си. Тогава се приближи този, който бе получил единия талант и рече, господарю, аз те знаех, че си строг човек. Жънеш, където не си сял и събираш, където не си пръскал. И като се побоях, отидох и скрих таланта ти в земята. Ето имаш своето. А господарят му в отговор каза, зли и лениви слуго, знаел си, че жъна, където не съм сял и събирам, където не съм пръскал. Ти трябваше да внесеш парите ми на банкерите и когато си дойдох, щях да взема своето с лихва. Затова вземете от него таланта и дайте го на този, който има 10 таланта. Защото всеки, който има, ще се даде и той ще има в изобилие, а този, който няма, от него ще се отнеме.
Днес, брати и сестри, осъзнах, че ние тези таланти, които ни ги даде Бог, че трябва да ги разработиме, да отидеме в света и да доведеме нови души на покаяние. И когато ние работиме, пример, аз имам дарба видение, аз ако не разработя този талант, ще си остана с един талант и да не бъде накрай този талант ще ми се отнеме. А ако отида и го разработя и отивам с братя и сестри или пък дори сама да занеса благата вест на хора, които не познават Бога, защото тези хора, които не познават Бога, те имат нужда от лекар. Тези здравите, които са, нямат нужда от лекар. Затова нека, мили брати и сестри, през тази нова година, 2021, да бъдем по-ангажирани за Бога, да отделиме повече време за братята и сестрите и да излезнем и да занесем благата вест, защото има много хора, които все още не са чули благата вест и трябва да отидем и да им говорим за Бога. Много често Бог ни дава таланти, трябва да ги отвоим, а днес тези дарби не се използват правилно. Защо? Пример с талантите. Тримата на единия е дал 5 таланта, на друг 2, на един. Единият е скрил дълбоко в земята и заровил таланта. Не го е отвоил. Ако ти днес имаш дарба изцерение и само в църквата я ползваш, а не в света, ти по този начин тази дарба я скриваш в земята и тя не може да се удвои, но ако ти я ползваш за света, ти ще облечеш много голи души, защото Бог е дошъл не за здравите, а за болните, защото Бог ни е избрал, за да преумножи Царството Божие на земята, защото Бог е казал, че не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от устата. Затова нека да вършим Божията воля. Днес ние искаме да ходим само в Ерусалим. Ерусалим е преобраз на църквата и си стоиме само там. И никой не иска да отиде в Ниневия. Ниневия днес е преобраз на света. Трябва да дойде покаяние на хората в света. И ако ние отидем и се покорим на Бога, да влезнем в Ниневия, човечеството ще се отвърне от беззаконията си. И когато не вършим Божията воля, ние ставаме непокорни на Бога и вършим това, което този, който е заровил таланта. И този талант ще се отнеме, да не бъде. Нека да размишляваме над евангелизациите. Когато отиваме, там ние работиме в екип. Единия хвали Господа, хвалението е много важно. Чрез хвалението ние се изпълваме с Божието помазание, с Божия дух и много често ние усещаме Божието присъствие чрез хвалението и когато има Божие присъствие и има, например, хора доста, да речеме, които са от света, те когато слушат тази музика гони нечистите сили от тях и те се успокояват. И когато излезне пастора да говори слово, те чрез словото им се отварят очите духовните и започват да приемат истината. И в момента, който приемат истината, тези хора започват да се хранят в духа. И най-важното е тази храна, която когато я ядеме и когато се обличаме с това облекло и тази храна е вечен живот за нас. И това е най-важно, защото дори да нахраниш един човек, то пак ще огладне със земната храна. А когато го нахраниш с живата духовната храна, тогава той ще бъде изпълнен с Божия дух, ще разбере истината, че Бог отиде, проля кръвта си за него, че има изходен път в живота му, в неговите проблеми. И така аз искам да споделя как Бог на мен ми докосна сърцето, когато бях се отклонила от Бога. Един ден се събудих
в 6 часа сутринта и си влизам във Фейсбука да погледна там какво има, накратко ще го обясня. И там имаше една пророческа песен, която Бог директно ми говори чрез тази песен и ми каза: ето аз ти давам време да се поправиш. Да се поправиш и да си поправя отношенията с Бога, защото аз бях се отдалечила. Тази мантия на праведността, която съм я имала, и тези обувки на благовестие, аз бях ги свалила. Всички накити, които ние сме украсени в духа, аз бях ги свалила, бях се отклонила. И Бог ми каза, че дава време, че ми дава време да се покаям и да тръгна по Неговия път. И аз благодаря на Бога, че ми даде това благоприятно време и че днес имам правото и привилегията и му благодаря, че имам правото да издигам гласа си пред Него. Благословено да бъде святото му име. И нека да погледнем в Словото, в Деяние на апостолите, 13 глава, 47 до 48 стих. Искам да погледнем там как апостолите са вършили това, което Бог искаше. Деяние на апостолите 13:47. Защото така ни заповяда Господ, казвайки: поставихте за светлина на народите, за да бъдеш за спасение до края на земята. И езичниците, като слушаха това, радваха се и славеха Божието име, Божието учение, и повярваха всички, които бяха отредени за вечен живот. Амин. Значи ние имаме работа, нека да не бъдем ленивци, нека да не спиме, нека да не бъдем лицемери и само да отиваме на църква и да се молиме Бог да ни даде сили да устоиме само ние до край, защото Бог обича всичките. Ние, които имаме божествената любов, трябва да излезнем и да занесеме благата вест, за да може да дойдат повече души на покаяние, за да си спасат и те душите. Любовта на Бога, която я имаме ние, не трябва да вържеме в тези 4 стени в служенията ни, а да излезне тази любов навън, да я видят народите, да покажеме, че ние сме загрижени за тях, че ги обичаме и ние, ако ги обичаме, ние ще излезнеме. Няма да се притесняваме от това, какво ще помислят хората за нас и така нататък. Искам да ви споделя, един ден Бог ми говореше на мене по време на молитва, ми каза, иди при един човек, който беше зле, той беше болен. Иди и му говори, че ще възстановя всяка кост в коста му. Тогава аз попитах Господа и му казах: Господи, ми ако не повярва, ами ако ме отхвърли? Много често ние се плашим от това да не бъдем отхвърлени, но ние знаеме, че и Бог е бил отхвърлен, затова ние не сме нищо повече, ние сме прашинка, то самия Господ е бил отхвърлен, та ние се плашиме да не би да бъдем отхвърлени и наранени. Та, когато отидох преди да отида при този човек, Бог ми каза: ето аз подготвих сърцето му чрез песен. И мога да ви кажа, че по време на евангелизациите Бог подготвя сърцата на хората чрез песните, да може да се преразположат така, че да повярват в Словото, което идва към тях. И по време на евангелизациите става чудеса и знамения. Ако аз имам само дарба видение, Бог в този момент може би иска да ме употреби в нещо друго, например да изцери някого чрез мене, да отида да положа ръка и да бъда изцелен. Халелуя! Благословен да бъде Господа, затова много ви се моля, брати и сестри, нека да не бъдем лицемери, да мислиме само за нашето спасение, да мислим и за хората, които не познават Бога, да могат да си отворят духовните очи и уши и да могат да приемат Господа, защото сега е благоприятното време. Нека да покажеме Божията любов. И тук в Деяние на апостолите 14 глава ще погледнем от 8 до 11 стих. А в Листра седеше някой си човек немощен в нозете си, куц от рождението си, който никога не бе ходил. Той слушаше Павел, като говореше, а Павел като се взря в него и видя, че има вяра да бъде изцелен, и рече със силен глас:
стани прав на нозете си. И той скочи и ходеше. Халелуя! Може и ти да си употребен така. И не е казано, че само може да стане по време на евангелизация. Винаги, когато имате възможност, благовествайте за Бога, защото Бог се радва. Той за това ни е избрал да му служиме, не само да искаме за нас, а да искаме и Божието царство, което е на земята, да се преумножи. Матей 4:19. Вървете след мен и аз ще ви направя овци на човеци. Днес Бог иска да бъдем овци на човеци. Нека да облечем и нахраним хората с облеклото на вечния живот. И това е много важно, по-важно от земното облекло и храна. Благодаря на Бог за тези слова. Благодаря на Господ, че ни остави като наследство от Бога на бащите ни Авраам, Исак, Словото, защото чрез това Слово ние получаваме живот, вечен живот в Бога. Чрез това Слово ние се изцеряваме, възстановяваме се. И благодаря на Бог за всичкото това. Искам да ви кажа, днес е моят рожден ден. Благодаря на Бог, че ми даде още една година да живея, мили брати и сестри. И искам през тази година, точно на моя рожден ден, Бог да направи така, че не само да искам от Него неща за мене, а вече ще застана пред Бога и ще му кажа: Татко, кажи при кого да отида, на кого да отида и да занеса благата вест, да бъда водена чрез духа му, за да дойдат повече души на покаяние. И това ще ме направи мене щастлива, защото аз съм била в тъмнината и знам какво е. И аз благодаря на Бог, че ме изведе от тъмнината и ме постави на светлина. Затова се моля, нека Бог да изведе всички, които са в тъмнината и да ги постави в светлина. Но за да ги изведе от тази тъмнина, Бог работи чрез нас, хората. Нека да излезнем и да занесем благата вест на хората, за да познаят истината, за да видят, че Бог е любящ баща. Искам да кажа за хората, които са се отклонили от Божия път, нашите брати и сестри, че ние трябва да ги посетиме, защото в духа те, как да ви го обясна, без да са се осъзнали, те са вече голи в духа. Нека Бог да ги облече отново с мантията на праведността и нека Бог да изпълни всяко едно сърце, да говори във всяко едно сърце, при кого брат да отиде, при коя сестра да отиде да им говори, за да може да се осъзнаят, защото често пъти врага ни лъже и не се осъзнаваме какво правиме. В духа сваляме обувките на благовестието, сваляме всички духовни накити, които Бог ни е сложил, и мантията на праведността. Както Адам и Ева, когато са съгрешили, Бог видя голотата им. Затова се моля, нека днес душите, които са се отклонили, да се осъзнаят и да не са голи. Бог да не им види голотата. Нека да се покаят и да си тръгнат по Божия път, защото ние отдалечени от Господа нямаме живот. Бъдете благословени. Нека през тази година Бог да ви употребява мощно, да бъдете почетни съдове в Божията ръка и нека Бог да ви даде добра година, благословена, мирна и да има дъжд от благословения върху вас и върху вашето семейство. Мирът на Бога да царува в сърцата ви. Бъдете благословени, мили брати и сестри, обичам ви.